Общо 4850 лева е отпуснал Министерството на културата на Регионалния исторически музей в Бургас. Парите са по проекта, свързан с издаването на луксозен сборник. Става въпрос за проект за издаване на поредния том от известията на Бургаския музей. Том 4 беше издаден 2003, том 5 2014 година. В края и началото на 2015 всъщност. Том 6 беше издаден 2018 и това е фактически проект за том 7. Том 7 е важен за нас, защото напоследък все повече и повече хора се търсят истинска информация за културното наследство в Южното Черноморие и ние намират, за съжаление. Няма трибуна, на която да се изнася тия данни. Единственото място, от което може да добие тази информация, регулярно издание, това е известието на Бургаския музей. Има единични проучвания, те са в издания, които много трудно се намират. Те са в издания на Найм, при БАН понякога, на НИМ. Но те не стигат до тая публика, която е по Южното Черноморие. Освен това, напоследък, изключително много е залят интернет с фейк новини, фалшиви, всякакви информации за един обект или друг обект, всякакви фалшификации, спекулации, нали, за определени археологически обекти, като светилища, като църкви, какво ли не още има. Така че хората в един момент те търсят истинска информация. Общо от подадените 170 проекта от музеи от цялата страна, одобрени за финансиране от Министерството на културата, са едва 34. Един от тях е този на Рим Бургас. Богато илюстрираното издание с 20 самостоятелни изследвания, съдържащи безценна информация за културното наследство на региона, ще излезе от печат в началото на юни 2021 година, увериха от Бургаския музей.